Сега, уважаеми зрители, Росица Матева очаквам тук при мен в студиото. Тя влезе току-що и я посрещам наживо. Госпожо Матева, имате микрофон, това гледам. По-динамичничко ни е днеска. Посрещам ви в движение. Здравейте. Здравейте, радвам се при да нас всеки ден е така, така че... При вас, според мен, е още по-динамично, отколкото при нас. Сега, дайте да започнем, предлагам аз, с хартията за машините, защото много се изговори. На брифинга преди ден Камелия Нейкова отправи така... Ние му казваме, хвърли топката към БНБ. БНБ се изказаха и казаха, че са изпълнили всички ваши изисквания по отношение на хартията. Има един нюанс, че всъщност това са изискванията на производителя на машините. Дайте да направим разликата. Откъде дойде проблема с машините на предишните избори, когато разпечатваха една разписка, защото там излезе дискусията, че хартията не е подходяща, т.е. не е поръчена подходящата хартия. Тази дискусия върви от промяната в изборния кодекс в 2022 година декември, с която беше възложена на печатница на БНБ да доставя хартията за машините. От тогава, от първите избори през април, тръгна дискусията дали е подходяща тази хартия или не. И тя се повдига и се поставя в публичното пространство от представителите на Сиела Норма, които до този момент доставя хартията. Не само обаче. Има и съдебно решение да ЦИК да предостави колко точно човека не са могли да гласуват. Съдебно решение? Да. ЦИК не е информиран за такова. Също ви го покажа, но... Ние не сме... Адвокат Петър Славов ми гостува по отношение на това, че когато е възникнал, ето при мене, от 28 август. Тази година? Да. На да предоставите съд? Броя на... Ще ви го... Административен съд София град. Ще ви го дам после да го видите. Не е темата това, но има хора, ли е които... По това дело? Моля? Страна ли е Централната избирателна комисия? Отказали сте информация на неправителствена организация за това колко човека не са могли да гласуват в деня на вот, ще проверя, когато им се разпечатва празна разписка, но все още не сте се били произнесли за това да се гласува втори път. Говорим за машинните бюлетини или за разписки? За машинните бюлетини. Да, защото до декември 22 година машините отпечатваха разписки и до тогава се използваше хартия, която доставяше доставчика на машините и определения за изпълнителна дейност за машинно гласуване. След промените в изборния кодекс беше възложено и въвеждането на изискването машината да отпечатва машинни бюлетини и гласа от машинно гласуване се носеше вече не от записващото техническо устройство и не се установяваше чрез извличане на данни от това устройство, а чрез преброяване на бюлетините от машинно гласуване, беше възложено на печатница на БНБ да бъде доставена специализирана хартия, на която да бъдат поставени допълнителни защити, така както се прави с хартийните бюлетини, за да бъдат отпечатвани машинни бюлетини. Затова питам за бюлетини, говорим и за разписки. Не е така. Проблеми с определен брой машини е имало на всички избори, откакто се гласува с машинно гласуване. Същите има предвид като разпечатване на бяла... И същите, включително и намачкване на хартията, с която се отпечатваха разписките. В определен брой машини, за радост това са много малко, на всички видове избори е имало проблеми с отпечатването и на по-къси, и на намачкани бюлетини, и разписки преди това, когато бяха разписки. Но тогава, когато бяха разписки и гласа от машинно гласуване се носеше от записващото техническо устройство и се установяваше от разпечатания от машината след края на изборния ден протокол, не се обръщаше толкова внимание на самите разписки. Дали са намачкани, скъсани, по-къси, по-дълги, бели, никой не обръщаше внимание, защото те не се брояха след края на изборния ден. Ние определяхме на случайен принцип определена извадка да бъде преброявана тогава от разписките с цел допълнителен контрол. Сега вече след като промените в изборния кодекс, когато се броят самите бюлетини от машината и когато има отпечатана по-къса бюлетина и не може да бъде установен вота, това вече наистина е проблем. А когато е празна? Когато е празна е същото. Дали е празна или тогава, къса? Тогава ще гласуват втори път ли избирателите? Ние така бяхме указали на предходните и на по-предходните избори. Когато в този интервал от време, прощавайте, преди да се изкажете и да вземете това решение и хората да започват да гласуват втори път при такава ситуация, има един брой хора, които са били отпратени от секцията и не са упражнили правото си на вот. Има ли представят си колко човека не, нямаме, за това? Всъщност нямаме такава информация такава сте отказали на база на това е ние не сме отказали решение. Такава информация. По закон за достъп до обществена информация се предоставя информация, която се намира в органа.
Ние нямаме такава информация, защото в протоколите на секционните избирателни комисии не е посочено, например, в конкретна секция, ако имало такъв случай, колко човека, на колко човека са отпечатани празни бюлетини или къси. Все, но той човека не е отишъл да гласува. По никакъв начин нито един член на СИК не е отбелязал нищо в... Нали, той отива да гласува. Аз отивам да гласувам. Протоколите са публични на нашата интернет страница и може да се установи. Само да ви кажа, очевидно не сте запознати с решението на този съд, а задължени сте да предоставите тази бройка на тези хора. Пак ще кажа, решение на съда не е мое. Решението на съда не се коментира, но всеки орган в държавата предоставя по реда на този закон информация, която притежава. Не можем да създаваме информация, за да удовлетворим нечие желание. Ние не притежаваме такава информация. Имаме информация с колко машини е преустановено гласуването и преустановяване на гласуването с някои от машините, не с всички, е причината, че отпечатват къси или бели бюлетини. Правен ли е анализ на това колко като процентно съотношение са били проблемите с хартията, която вече печата БНБ и онази, която е доставила фирмата доставчик? Не е правен такъв анализ, да ви задам защото... въпроса по-скоро, повече грешки ли дават машините с тази хартия, която се печата от БНБ? Вижте, грешките, които се установяват и причините, поради които се преустановява машинно гласуване при всеки вид избор, са различни. В случая говорим за една и съща грешка, не можем разпечатването да на празна бюлетина. Празните бюлетини са много малко. Те са единици. Празна Винаги бяла. Го казвам, между другото, това нещо. Те са така буквално добре, сега на последните избори. Аз лично при приемането на протоколите на секционните избирателни комисии съм видяла само една празна бюлетина, значи може с да ги дължината, броите. Която е необходима. Може да когато има прикрепени към протокола на секционната комисия, така както сме указали в методическите указания. Но има твърдения, които не се подкрепят от факти, че и в други секционни избирателни комисии това има, се е случило, няма данни, но в протокола не е записано и няма съставен протокол, защото изискването на центра... Ма ние не знаем дали това е действително така или просто някой го твърди. Защото може би не е свършил това, което пише по методически указания. И в друга секция това се е случило, но дали е така или не, няма как да се установи. Дължни ли са членовете да го правят това нещо? Секционна избирателна комисия има, освен членове на секционна избирателна комисия, наблюдатели, застъпници, представители на партии. От тях нямаме такива сигнали. Така че наистина трябва много внимателно да се борави с фактите. Защото не можем да обвиняваме членове на секционни избирателни комисии, че не са съставили протоколи, ако не е било необходимо това. По принцип, по методически указания, те са длъжни. Когато се гласува с машина... Дали за това говорим сега? Дали са длъжни или не са длъжни? Или има, или няма. Ако няма, а пък е имало такъв случай, вие няма как да докажете, че е имало такъв случай, защото нямате данни. А как сме сигурни, че е имало такъв случай в конкретната секция, ако в протокола не е записано? Ама това аз не знам вие какво ми цитирате. Това се опитвам да ви кажа. Понякога абсолютно хора, съм съгласна. Хора, които твърдят, че са експерти, много от тях... артикулират неща, вие които не отговарят на фактите. А вие тук коментирате тук с съдебното решение. Да, не, не коментирам съдебното решение. Казах, че това съдебно решение на мен не ми е известно. Централната избирателна комисия изпълнява съдебните решения, такива каквито са. Но пак казвам, по закона за достъп до обществена информация, защото адвокат Славов много често иска такава от Централната избирателна комисия, се предоставя информация, която е налична в органа. Добре. И още нещо искам да уточня, защото не ми дадохте възможност. С средно между 40 и 140 машини, обикновено на избори, това е най-високата бройка, даже 150 беше на едни от изборите най-високата бройка, с които беше преустановено машинното гласуване. Тези машини като брой са изключително малък процент от общия брой машини, които се използват. От тях много малка част е преустановено гласуването по причина, че отпечатват къса или празна бюлетина. Централната избирателна комисия възложи сега след изборите на 9 юни на експерти. Централната избирателна комисия работи в момента с двама експерти, доценти от Българска академия на науките. Поискахме от Министерството на електронното управление, от Български институт по метрология и стандартизация, които смятаме, че имат експертиза в тази посока, да предоставят експерти.
Само от Министерство на електронното управление бяха предоставени експерти, които заедно с нашите двама експерти изготвиха методика, утвърди се от ЦИК и извършиха проверка на машините, с които беше... И какво показа тази проверка? Нямаме все още доклада от Министерство на електронното управление. Кога ще го получите? Очакваме. Дойдат следващите избори. Да, дойдоха следващите избори, да. И ние сме възложили, вече в обществената поръчка сме посочили дейности, които трябва да бъдат извършени, за да се предотврати евентуално отпечатването на бели бюлетини, като например да бъдат профилактирани всички принтери, включително почистани от натрупване на някакви вещества върху... Но все още нямате предоставен този... Ние нямаме предоставен доклад от експертите на Министерството на електронното управление. Така, апел към Министерството на електронното управление, защото очевидно има нещо недовършено като работа, да не кажа несвършено. Нямам представа, щом не е достъпило до вас като доклад. Едно обаче е сигурно, след всички тези дискусии, недоверието в изборния процес е много сериозно. Затова е чисто журналистически. Казвам винаги, че в проблемите с машините общо взето са около процент. Тоест и всички по-малко машини. Някога от процент, малко което е пренебрежимо, да, малък, да, брой. Но всъщност това, което казах и преди малко, част от недоверието в изборния процес се създава от говоренето на хора, които нямат понятие от този процес, особено от машинното гласуване. Твърде е специфичен той и много хора се изказват така... Както всички разбираме в България от футбол, да ви кажа, така разбираме и от избори. Политиците постоянно говорят за недоверие. За политиците, да, те говорят, че ще бъдат нечестни изборите преди да бъдат насрочени. Съгласна съм с вас. Но има и така наречените експерти, които говорят много уверено за неща, които не разбират, нямат данни и факти за тях. Разбрах ви. А от Централната избирателна комисия се стараем да работим с факти. Това е чудесно. И фактите са такива на печатница на БНБ на 12 януари 2023 година. Са изпратени изискванията на производителя на машините и на доставчика към хартията, с която работят тези машини. Сега, ако възникнат пак проблеми, кой носи отговорността? БНБ или ЦИК? Печатница на БНБ трябва да доставя хартията, с която да работят тези машини. И имаме уверението на печатница на БНБ и вчера това изявление, което беше изпратено до медиите, да, че хартията, която печатница на БНБ доставя, отговаря на тези изисквания. Ако възникнат обаче отново проблеми с печатането, кой носи отговорността? БНБ, които правят хартията, обаче по изисквания, които вие сте изпратили. Ако се установи, че хартията е причина да се отпечатват къси или бели бюлетини, отговорността трябва да е на печатницата. Ние сме препратили това, което са получили от производителя. Да, ние сме една почтенска кутия. Госпожо Матева. До сега, преди да станат промените в изборния кодекс, хартията, никой не обръщаше внимание каква хартия доставя не обръщаше фирмата, внимание, защото която... нямаше проблеми. Не, имаше проблеми, пак казвам. Такова гласуване не се излизали такива бели разписки да се чуят имаше хората какво да правят. И такива, но просто не се брояха и не се установяваха. Ние имаме при себе си и такива изпратени разписки. Тоест, казвате разписки. И с другата хартия, с тази хартия пак е имало такива проблеми. Имало е проблеми, да, горе-долу същото съотношение на машините и с едната и с другата хартия са давали проблеми. Кой установява причината, хартията ли е? Ами, очакваме анализа на експертите на Министерството на електронното управление. Ако те смятат, защото получихме едно писмо, че те смятат, че не са компетентни по отношение на хартията, нашата молба беше да ни окажат кой в държавата може да установи проблема в хартията ли или в софтуера. Защото получаваме разнопосочни становища от експерти. Едни твърдят, че е в софтуера, други твърдят, че е в хартията, трети твърдят, че е в принтера и в устарелите принтери и гумички, които въртат хартията. В крайна сметка ние също се опитваме да разберем, за да предприемем мерки да не се допуска това повече. Доклада закъснява. Вие нямате представа за причината за тези имаме грешки. Имаме някакви предположения, да, но чакате не е доклада, точно така. Причина. И когато го получите, видите, например, хипотеза е това, че причина е хартията, какво правим за изборите на 27 октомври? Няма как да видим, че причината е хартията в момента, защото, пак казвам, трябва да бъдем насочени къде е да направим анализ. Ние сме правили анализ и на хартията, която доставяше преди това Сиала Норма, и на хартията, която доставя печатница на БНБ, а те на 13 септември в петък бяха в Централната избирателна комисия на среща по повод на тези твърдения за хартията и ни уверяват, че от самото начало, когато им е възложена доставка на хартията, те доставят една и съща, която отговаря на изискванията на Smartmatic. Ние сами
Представили са ни анализи за това. Самата Централна избирателна комисия, отделно от печатница на БНБ, направихме анализ на двете хартии, без да е ясно от двата образци, които изпратихме, коя хартия от кой доставчик е. Да. В Института по оцелоза и хартии, в лабораторията на Химико-технологичния университет. Добре. И отговори на двете лаборатории, че хартията е идентична. Разбирам, че си караме така и на 27 октомври. Повече не знам какво да направим, за да се спрат тези твърдения. Добре. Имаме анализ, че двете хартии са с идентични показатели и отговарят на изискванията на Smartmatic, защото ние сме изпратили и изискванията на Smartmatic. Наистина не знам какво повече да направим, за да се спре с това говорене и внушаване, че хартията е не отговаря на изисквания. Сега ще видим на 27 октомври какви проблеми ще възникнат и дали ще има проблеми, свързани с машините по отношение точно на хартията. И още нещо искам да обърна внимание. Техниците на Сиела Норма, които осигурява до сега, и предполагам и сега ще бъде така, защото само те са подали оферта, имаме информация, казват на секционните избирателни комисии, че има указано от Сиела Норма, когато има проблем с машината, в причините за това да се пише проблем с хартията. Не мисля, че техниците... това е нещо ново. Не мисля, искам да ви кажа, което казвате. Не мисля, че за обществеността не са и достатъчно... Ама това не е редно. Разбира се, че не е редно. Затова казвам, че не е преди добре да проверят, се правят внушения членове, без факти. Казват на членове да пишат когато, по този начин, когато че проблема е в хартията. Когато се преустановява машинното гласуване, се съставя протокол. И се изпраща на Централната избирателна комисия с описание какъв е проблема, за да преценим ние дали е по 269, да не може да продължи машинното гласуване или е някакъв друг проблем. И тогава получаваме информация, че на техниците са дадени инструкции, включително от експерти наши, които присъстват в кол-центъра деня на изборите, когато се обаждат техниците за помощ, се дават инструкции да се пише, че проблем е в хартията. Вие по някакъв начин реагирахте ли с действия на ЦИК спрямо подобно указание, което е стигнало до вас? За всички машини, с които е простанало гласуването, не е платено на Сиела Норма. Това е нещо, те са длъжни да осигурят машинното гласуване на 100%. Ще потърсим като... Веселин Тодоров. Това е много нередно пише причина за грешка по дефолт. Също така нередно е да се твърди, че е проблем в хартията, без да се излагат факти. Няма нито едно доказателство, че проблема е в хартията, а не е в софтуера за белите бюлетини. Да видим и доклада на електронното министерство. Да. Чакаме го, няма да спрем да го изискваме. Има ли влияние, политическо опит за влияние над решенията на Централната избирателна комисия? Не. По-особена беше ситуацията сега. По-особена беше ситуацията, да. Натиск имаше в смисъл, в цялото публично пространство се говореше само за това. Аз говоря за политически по-скоро политически натиск. Аз за себе си категорично казвам не, никой политик не ми се е обаждал. Няколко пъти питам колегите, защото ми се задава този въпрос. Всички колеги казват категорично, никой не им е оказал натиск какви решения да се вземат от Централната избирателна комисия. Най-голямата сага беше свързана с Движението за права и свободи и двете фракции. Имам един въпрос конкретен по темата. Моля ви за бърз отговор. ЦИК отхвърли искането на Чакъров да извади ДПС от коалицията на Пеевски. Вие отхвърлихте това, а макар и това заявление на практика да е било в... обявения крайен срок, като не, заявление крайния подадено. Срок, заявлението беше подадено в обявения крайен срок за регистрация на партии и коалиции. Крайният срок за промени в състава на коалициите изтича на 21 септември. След това заявление беше подадено друго от Делян Пеевски, от негов пълномощник. Впоследствие и от самия Делян Пеевски пристигнаха подписани заявления. И тъй като идваха непрекъснато оттегляния и потвърждавания на действията на двамата председатели, Централната избирателна комисия остави без разглеждане всички тези заявления. И днес е 18 на 16 Върховния административен съд потвърди това наше решение. С същите аргументи и мотиви. Че не може да бъде установена действителната воля на партията от противоречивите изявления, взаимно изключващи се изявления на двамата председатели. Имаш обаче едно решение на ЦИК за това да докажат, бяхте дали крайен срок, дали беше 7 септември, ще излъжа точната дата, и двете фракции да докажат, че не участва Движението за права и свободи в тях. Това бяха указания на Централната избирателна комисия, дадени в изпълнение на Изборния кодекс. Това беше преди съдебното решение. Това беше преди регистрацията или отказа за регистрация на двете коалиции. Когато в Централната избирателна комисия бъдат подадени документи за регистрация от партия или коалиция и установим
несъответствия и неточности и че тези документи не отговарят на изискванията на кодекса да бъде извършена регистрацията, ние сме длъжни да дадем указания. В двете коалиции, които подадоха документи, присъстваше в състава една и съща партия, Движение за права и свободи, и ние дадохме указания да бъде заявено пред Централната избирателна комисия и от двете коалиции ли ще напусне и изобщо къде ще участват Движение за права и свободи. Не бяха изпълнени нашите указания и това беше мотива на Централната избирателна комисия да откаже и на двете коалиции регистрация. Към днешна дата как оценявате действията на Централната избирателна комисия? Като правилни. Нямате никакво съмнение. Нямам, са правилни, че трябваше правилно да се, че беше правилно приемането едновременно на документите на двете коалиции. Ние дадохме едновременно указанията на двете коалиции, разгледахме заедно и едновременно документите и постановихме две последователни решения. Правилно ли е да се възприема заявление, подадено онлайн, в противоречие на указанията на ЦИК, в хронограмата на ЦИК? За валидно? Не само в хронограмата. Централната избирателна комисия има прието решение, с което определило условията и реда за регистрация. На място, как се подават на адрес, документи, с подписи на надлежните документи. В какъв времеви отрязък на деня се подават документи. Това решение е влязло в сила. Но в крайна сметка Върховния административен съд прецени, че и подаденото заявление по електронен път е достатъчно, за да се получи регистрация, въпреки че към него не беше приложен нито един документ, а и част от документите не е възможно да бъдат представени по електронен път. Това би означавало цялата подписка, всички 2500 или 5000 избиратели, които са се подписали, да са се подписали с електронен подпис, каквато единствена възможност предвижда изборния кодекс за подаване на документи с електронен подпис. В този смисъл такава регистрация щеше ли да бъде възможна, ако вие трябваше да вземете решение на база на това, което казахте сега и хронограмата с указанията и правилата? В изборния кодекс, както казах, само този вид подписване с електронен подпис е предвидено след изменение, мисля, 2016 или 2017 година, не си спомням точно. Да, няма значение. Останалите документи, включително регистрация на кандидатски листи, припомням, имаше такъв случай в Стара Загора преди няколко избора, там отново беше подадено само заявлението с електронен подпис. Изискват се декларации, подписани саморъчно от всички кандидати. Те няма как, могат да бъдат подадени с електронен подпис, но в случая не бяха подадени така, бяха занесени на ръка. Така че ние обсъждаме в Централната избирателна комисия в момента как да реагираме на това решение на Върховния административен съд. Моето лично разбиране е, че би трябвало, ако се използва този път, да се подадат всички документи, да са подписани с електронен подпис. Вие как всъщност може да реагирате на това съдебно решение? Ние го изпълнихме. Регистрирахме коалицията. Да, то се случи. Да, защото нямаме вариант, в който да изпълним, но все пак обсъждаме какво ще направим, ако постъпат други такива заявления. Как ще действате от тук нататък при други такива ситуации? На финала сме на нашия разговор. Вчера ми гостува бившия председател на ЦИК Александър Андреев, заедно с Ваня Нушева. Да, с тях си говорихме, че покрай всички сюжетни линии от хартията през политическите саги за подаване заявления за регистрация, дали в периферията не отиват сериозните предизвикателства пред изборния процес? И ги помолих да набележат според техните виждания къде могат да възникват проблеми. Задължителната разяснителна кампания как се гласува? Това е едно от нещата, които посочиха. Другия проблем е обучението на РИК и СИК. Как вървят тези два процеса? Вървят ли изобщо? Вървят просто. Добре, дайте да обобщим просто някакси ситуацията. Просто наистина остана настрани. Ами ние в миналата сряда, мисля, или в четвъртък вече не си спомня, защото наистина е много динамично при нас, проведохме първа среща с всички районни избирателни комисии. Обсъдихме доста от въпросите, които възникват, как да бъдат решавани. Предстои и следваща такава. Това е форма на обучение, защото този състав на Централната избирателна комисия приема, че обучение на членове на районни избирателни комисии, които са наши колеги, някакси не звучи добре. По-скоро го провеждаме като разговори и отговори на въпроси, които те имат към Централната избирателна комисия. Обученията на секционните избирателни комисии се извършват от районните избирателни комисии, но отново искам да обърна внимание. Централната избирателна комисия в няколко свои доклада предлага на законодателя да не се правят толкова рано предложенията за членове на секционни избирателни комисии и да се назначават те като такива, защото традиционно се назначават членове на секционни избирателни комисии, някои от които изобщо не знаят, че отново са предложени,
след което започват едни промени. В последния момент. Има случаи, в които и те не са цели малко, състави на секционни избирателни избори се променят. Да. Централната избирателна комисия това? Препоръчва... Много странно изглежда такава масова смяна в членове. Защото много рано трябва да бъдат подадени като данни имената на членовете на секционни избирателни комисии при консултации. Възможно ли се дават имена на хора, които дори не е говорено преди... с тях? Възможно е, да. Никому не е нужно един месец преди изборите да са назначени членовете на секционни избирателни комисии. Тяхната работа е в предизборния, изборния и след изборния ден. Тоест, ако бъдат назначени 10 дни преди изборите, но да няма възможност за промяна, освен при изключителни случаи, разбира се, защото живота да. Поднася всякакви Добре. Ситуации. Такава е препоръката на ЦИК, за да бъдат обучени тези членове на секционни избирателни комисии, които ще работят в изборния ден. Имаме случаи, присъстват на обучения, биват заменени. Разбрах. И вече остава и личната отговорност на членовете на СИК да се запознаят с методическите указания. Да. Последен въпрос имам вече наистина и той е свързан с членовете на СИК, обаче по отношение на фракцията на ДПС около Ахмед Доган. Господин Томов, когато гостува в Здравей България, допусна, че най-вероятно няма да, би следвало да нямат представители като членове в СИК. Не, така може би допусна грешка колегата Томов. Как членовете стават? Защото... на районни избирателни комисии вече назначени. Ма защото и сега на секционни Алианса избирателни не, комисии. Не е парламентарно представена информация. Не говорим за Алианса в момента, опитвам се да обясня. Да. Членовете на РИК и на СИК за тези избори, предстоящите за 51-то Народно събрание, се предлагат от парламентарно представените партии и коалиции в 50-то Народно събрание. Тоест политическа партия ДПС прави тези предложения. Нямат нищо общо с предложенията за членове на СИК, новорегистрираните за участие в изборите партии и коалиции. Е, така, тоест да, партия ДПС ще предлага и членове на СИК. Кое сигурно... ДПС ще предложи членове? Ами питам аз, госпожа Матева. То за това комисии. Става въпрос. И двамата председатели правят предложения. Така беше и за районните избирателни комисии. Тоест казвате, господин Чакъров, като направи предложение, то може да бъде уважено нищо, че те участват с Алианса за права и свободи, без участието няма на ДПС. Няма значение Алианса за права и свободи. Пак казвам. Тоест съпредседател и има право двамата да предложи. Двамата съпредседатели на партия Движение за права и свободи ще направят предложения за членове на секционни избирателни комисии. Така както двамата съпредседатели направиха по две предложения с изключение на Рик Русе. Добре, кое? Различни имена. И двете предложения ли ще имат възможност комисии. Да бъдат част от обаче секционната избирателна комисия? Ако не, кое натежава? Комисия, Централната избирателна комисия при назначаване на районните избирателни комисии в съставите, в които партия ДПС имаше право на двама представители, назначи по едно от предложенията на двамата председатели. Останалите ги разпределихме почти по-равно. Добре. Според изискване, според образование, ще има опит, и тази фракция около Ахмед Доган. И двамата ще има... председатели, предполагам, ще имат предложения, съответно назначение. Благодаря ви много за този разговор. Ще ви очаквам отново. Подозирам, че следващия път ще има една машина тук на масата, защото традиционно правим демонстрация. Ами, да. Тази стига машина. Да сключим договор да видим с хартията как е. Да. Добре, благодаря ви много. Успешна работа. Благодаря. Новини